най-дълго се изминава поради ограниченията в момента и смятат, че би имал интерес. Имат закупени готови самолети, 70 местни, които могат да летят на съществуващата писта в момента. Това не означава, че те искат да закупят летището, това искат просто да ползват пистата и да възстановят вътрешните полети, което е възможно. Това, което ще последва, е, че ние ще направим анкета към гражданите, към русенци, плюс съседните области на Русе, за да попитаме какъв би бил интереса и за да посочим тяхната ориентировъчна цена. Така ще съберем информация, която на тях им е нужна, за да открием наистина съществува ли нуждата. Анкетите ще бъдат към гражданите и към бизнеса, който е свързан с командировките. Другата среща, за която господин Милков спомена и за която не искаме все още да даваме предварителна информация, тъй като няма нищо конкретно направено, е с инвеститорски американски фонд, който е инвестирал в Румъния, вече насочени към нас във връзките с господин Милков, с аташето ни, който е търговското аташе в Букурещ, който ни ги доведе и ние показахме възможностите на града. Тоест, техният интерес вече ще бъде по-сериозен в инвестиция там. Ако има такъв интерес по-сериозен, той няма да бъде просто за опериране на полети, той ще бъде за развитие на летището. Ако мога да допълня